Беновска пита. И продължаваме нататък. Посрещам следващия гост в студиото. Настоящият, заповядайте по в кадъра, омбудсман на Република България, може би и бъдещият. Кой знае? Айде да видим, заповядайте. Преди да започнем нашия разговор, държа да съобщя и на вас, и на нашите зрители, че отправяйки покана към вас за участие тук, поканих и вашият конкурент, госпожа Майя Манолова от БСП. Тя по... не мога в момента да се точно по каква причина, но отказа да участвате заедно. Така че, вие сте на ход. Защо Константин Пенчев трябва да стане втори мандат омбудсман? Ами, кажете ми го, така че аз наистина като човек, който се нуждава защита на правата, като всички наши зрители, да ви разберем. Да разберем, че няма задкулиси, подтекст и така нататък в това желание. Подтекст към постове. Това в моята номинация зад колиси едва ли може да имате, не беше 12 без 5. Така че, мисля, че специално съмнението за зад колиси в моята номинация го няма. Защо? Напротив... Не в този смисъл за номинацията. Защо аз съм съгласен да бъда номиниран за втори мандат? Аз съм го обяснил много пъти. Тоест никакво зад колиси няма. Що искате да станете втори мандат? Това е трудна, непосилна, неблагодарна. Именно. И много бавно продуктивна работа. Точно така. И много пъти ще ви опрекват. Константин Пенчев не се справи, ама няма да анализират причините, поради които вие не сте успяла. Те са законодателни, политически, психологически, народопсихологически и всякакви. Когато започнах да спря за моето име към края на мандата, за какво ли не, за конституционен съдия, за всякакви най-различни постове, четох, че ще ми се предлагат, аз обясних на всички хора съвсем простичко и съвсем закономерно, отчитайки моя мандат, казах, че ако ми предложат, ако ми издигнат кандидатурата, би се съгласил да се боря за втори мандат. Защо? Първо, защото смятам, че не съм се провалил, напротив, до голяма степен спечелих доверието на хората, показах, че тази институция е необходима, че работи, спечелих уважението на властите и смятам, че имам сили, тук сте напълно права, че мандата на омбудсмана е много изключителен, смятам, че имам сили да изкарам и втори мандат. И понеже закона позволява това, аз казах, ако бъдат така любезни народните представители да ме номинират, аз бих дал своето съгласие, което и направих. Така е, но господин Пенчев, аз наблюдавам много отблизо дейността на омбудсмана. Радвам се, че вие имате огромен опит зад гърба си и като бив човек от системата, съдебната система. Бяхте ръководител на... Върховния административен съд. Не, по-преди. Откъде тръгвахте? От окръжен съд? Аз от младши съдия съм тръгнал. Аз имам 20 години съдия. Младши съдия, да. Младши съдия, извинете, в градския съд, после бях съд. Свогер, председател на районния съд, знам председател на Софийски окръжен съд. Така. После бяхте народен представител за известно време, след това бяхте председател на Върховния административен съд, един от най-важните съдилища в България. Нека да кажа на нашите зрители, че това е съдът, който има право да атакува актовете на властта, ако мога така да се изразя и се иска голяма смелост за тази работа. Този съд може да събори властта, може да събори властта, ако атакува определени актове по определен начин. Да. Така че, омбудсмана няма тази показност. Той ви среща с хорското страдание, с хорските проблеми и с възможността много случаите да не ги решите именно поради невъзможност. Закона не ви дава тази възможност. Значи омбудсмана, вижте, омбудсмана за разговор с съдията. Съдията казва това е законно, това не е законно. Щом ли съдията това е законно, точка. Омбудсмана може да отиде извън това дали е законно или не. Той може да каже, да, това е законно, администрацията не е нарушила закона, но тя не действа справедливо, не действа целесъобразно, т.е. не спазва правилата за добрата администрация. Добрата администрация не винаги само тази, която действа в рамките на закона. Тя действа по най-добрия за хората начин. И това е, което омбудсмана може да си позволи. Да, омбудсмана не може да отсъди за разлика от съдията, но той може като китайска капка да капе, капе, капе и да побеждава. В много битки съм да ви кажа, то битки сериозни, не само за отделния човек, примерно тази със мед и така нататък. В много битки аз съм побеждавал и съм доволен от това.
Вие победихте в една друга битка. Извоювахте правото на омбудсмана да сезира Конституционния съд по определение. Не, това в интерес на истината, това... Или това беше на Гиньо Ганев? Това беше, да, това изменение в Конституция беше по времето на Гиньо Ганев, но аз... Но вие всъщност, може би аз за това и така във времето ми се заблуждавам, защото вие го предметихте. 11 пъти сезирах Конституционния съд и нека припомня, понеже вчера чух един ваш колега журналист, че никой не знава за какво съм сезирал Конституционния съд. Не, аз съборих чрез сезиране на Конституционния съд необжалваемите глоби. В България вече няма необжалваеми глоби. Никой не може да бъде санкциониран, макар и с 5 лева, без да може да докаже, че не е винен. Това не е малко. Не беше ли последица или бъркам по отношение на давността на глобите? Вие точно в този не, давността аспект... беше, съзирах Върховния касационен съд, имаше голям спор дали 3 години или 5 години е давността за парно ток. Това също голяма победа, защото съдилищата решаваха кой както му дойде. Точно. И хората не знаеха. Аз съм съзирал 20 пъти общо Върховния административен и Върховния касационен съд, което е също много важно. Всяка една противоречива практика, тя бие по гражданите, по чувство на несправедливост. И когато омбудсман се намеси, вече има решение и се знае от тук нататък каква ще бъде практиката. Тази седмица предстои да избират омбудсман между вас като номиниран от Реформаторския блок и Майя Манолова номиниран от БСП. Така. Стигна се до някакво споразумение, надявам се то да остане в сила. Вие ще кажете, полезно ли е да се гласува тайно за вашия... Нека припомня, че законът за омбудсмана повелява да се гласува тайно. Единственият орган в България, който по закон се избира с тайно гласуване, това е омбудсмана. Защо тогава имаше спорове в Народното събрание по отношение на това, макар и в кулуарите, дали трябва да се гласува тайно или явно? Вижте, в Народното събрание има най-различни спорове и за импичмента на главния прокурор, примерно, макар че знаем, че Конституционният съд отдавна се е произнесъл и това не може да се случи. Значи вече се е било прието един път, Конституционният съд го отменил. Аз не знам, че спорят, но законът е записано ясно. Идеята на закона, между другото, е именно да няма партийни повели при гласуването за омбудсмана. Добре, редно ли е омбудсмана, народния защитник, да го проведем така по-разбираемо, да бъде избиран от политиците? Еми, България е парламентарна република. Ето? Значи, аз съм чувал предложение, защо народа да не избира омбудсмана. Да, и аз така мисля. И веднага ви казвам, значи няма държава, в която народа да избира омбудсмана. Няма ли никъде, където да избира омбудсмана? Не, не. Народа избира президента, обаче президента какви правомощия има никакви. Тоест, когато някой властен, когато приема френски президент или американски се избира от народа, той има огромни правомощия. Това е нормалното. Омбудсмана като идея, като философия на тази институция е да няма някакви такива големи правомощия да се законодателства, да наказва, да уволнява, назначава. Тоест не е необходимо. Ако не сме парламентарна република, очевидно парламента ще го избира. Парламентът избира много нали, различни видове. Добре, какви са съображенията на политиците, които ще наклонят везните в петък, когато ще бъде денят на избора, нали така? Мисля, че в четвъртък май ще говорим. В четвъртък, пардон, да. В четвъртък, когато говориш за петък, сега в четвъртък го преместиха, да? За да не е в последния парламентарен ден. Какви ще бъдат според вас съображенията? Не ми предполагам да гласуват, както се казва, по съвест, т.е. да гласуват за по-дейния, по-добре. Аз не знам какви ще бъдат съображения. Всеки си гласува по някакви свои съображения, понеже наистина е тайно гласуването. Оттук нататък, надявам се, се получи един добър избор. Питам ви, не за да посеем интрига или да намерим някаква жълта ми вина, по отношение на това да се ориентираме доколко политиците вече са озряли да могат да се грижат ефективно наистина и за правата на гражданите наистина, не само на хартия и на думи. Вие, например, при срещите с парламентарните групи, какви условия поставихте на всяка една от парламентарните групи? Нека да ви кажа, че така атестация за моята работа, дали съм бил активен омбудсман, беше, че моят бюджет беше намален с 420 000 лева от 42-то Народно събрание. Тогава очевидно се оказа, че аз съм бил доста активен и съм пречал на много хора и затова те просто искаха да ми извадят зъбите. Но няма, не успяха. Тоест, аз не мога да поставям искания пред парламентарните групи. Аз се срещнах с тези, които ме поканиха. Как не може да поставяте искания? В смисъл, аз им казах какво ще правя и как ще работя, ако бъде избран. В смисъл, искания от каква помощ се нуждаете и от какво съдействие? В този смисъл имам предвид. Да, не. Вижте, и какви законодателни промени трябва да се предприемат по определени казуси? Поначало при приемане на доклада на омбудсмана по отделните комисии, този доклад беше приет единодушно на всякъде. От всички комисии, от всички партийни цветове, без
против, въздържал се. Тогава става дебат за студените материи, какво е необходимо. Между другото, нека припомня, че аз съм внесъл в парламента два специални доклада за правата на потребителите, около 20 на страници. Точно това, което ви казвате. Това има дефекти в ток, парно, банки, колекторски фирми, да. така. Предлагам се промени това. Някои неща се променят, имаше полезни промени в закон за защита на потребителите, в закон за електронни съобщения, някои неща не, но пак ви казвам, китайците за капка работи. Добре, много се изкушавам, но ще ми кажете дали това няма да ви навреди. Като биш председател на Върховния административен съд, да ви попитам кратко, какво мислите за така наречената, казвам аз, съдебна реформа, която се прави опит да се провежда. Малко може би ще ви е неудобно, защото реформаторския блок ви е номинирал. Пък аз леко ще ги нападна, че те сякаш по-скоро я правят с рекламна цел, отколкото по същество. И трябваше министър-председателя Бойко Борисов да се намеси, за да сложи някакъв порядък. Нека сега да ви опонирам. Първо, съдебната реформа е неотменима. Това е моето становище, то не е от днеска, не от когато съм бях номиниран или не бях номиниран за омбудсман. Това е от години. Тя е неотменима, защото е необходима на обществото и хората искат. Вие казвате на реформаторския блок. Точно това стана ясно сега, при последните 180 подписа, че не може, че когато им е нужда от 180 гласа, тя не може да бъде реформа нито на реформаторите, нито на ГЕРБ, нито на ДПС. Тя е реформа на всичките. Да. Защото ама защо така, ама кой какви отстъпки направил? Ами, ще се гласува това, което е възможно да се гласува, за което може да се гласува 80 гласа. Тоест сега се изведе съдебната реформа на национално отговорно равнище. Няма как да бъде иначе. Няма как да се случи иначе. Хората искат, обществото иска. Аз казах, ако тези политици не я направят, ще направи следващия парламент или последващия, но още по-страшно, с още повече демонстрации и с вълнения. Пък съдебна реформа от улицата не може да се прави. Това е нещо много деликатно, много финно и трябва много хладен разум. А вашите приятели от реформаторския блок, казвам го шеговито, когато се опитваха да нападат главния прокурор Сотир Цацаров и даже да искат възможността за неговия импичмент, вие одобрявахте ли това? Нека да припомня, с този импичмент толкова притисти се изхъбиха. Нека да припомня, тройната коалиция, БСП, НДСВ, ДПС, помните, 40-то народно събрание. Там, където бяхте вие в 40-то. Не, аз бях 39-то. Вие бяхте 39-то. И направих първата поправка, участвах в правенето на първата поправка. 40-то народно събрание прие импичмент, не само на главния прокурор, прие на импичмент на Върховния административен съпредседател, моя милост, Върховния касационен съпредседател и главния прокурор. Приеха и то влезе в Конституцията. Върховният касационен съд атакува тази норма в Конституционния съд. И тя беше отменена. Тоест, повече за импичмент не може да се говори по никакъв начин, защото един път вече е казано, че не става. Хубаво, лошо не става. Това е положението. Така, но именно за това ви питам, защото това е известен факт. За тези не познавате, за просто... тези хора, които са и юристи, доста от тях не познавате и решенията. Аз не знам какво говорил, какво искал, но това за мен беше несериозно и такъв тест, между другото, нямаше. Този тест, който беше внесен от 130 и няколко депутати, който не мина, там нямаше такова предложение. Да, това се избистри в хода на действието. Добре, а по същество това, което, под което се подписаха 180 народни представители в петък, при доста компресирана така атмосфера. Това не са ли такива сателитни около кръжността промени? Не бият ти в центъра на злото? Не, вижте, целта на промените в Конституцията и закона на съдебната власт е да се изчисти съдебната система. Не да бъде по-бърз процесът, не да бъде по-рационален, да се изчисти съдебната система, защото вие знаете поне, и днес тази по лична съдба, знаете какви екземпляри има, какви чудеса има, и той на ръководни длъжности по места и по върховете. Това е основното. От тук нататък вече другите закони, които се приемат, това ще се следва. Тоест, нека да има тези 180 подписа нещо много. Ще ви кажа. Аз съм участвал в първата реформа. След това имаше още 3. Никога не е имало това мнозинство от 180, винаги бяха 160 и вървеше по бавната процедура. Сега това показва, че политиците разбират, че е неотменима и неизбежна реформата и за мен това е нещо много добро. Няма да влизам в детали, но този член може да бъде иначе или не може. Нека да видим, има ги тези 180 подписа,
поставя началото, нека да видим какво се случи. Така, и вие, след като се възползвате от възможността да сезирате Конституционния съд като омбудсман, смятате ли, че е редно адвокатския, Висшия адвокатски съвет, адвокатите да имат правото да сезират Конституционния съд? По принцип... Няма ли да се превърне това, не съм противник, да ви кажа, даже съм много за, но няма ли да се превърне това също в една така платена спирачка за, за съответни производства? Преюдициален спор. Сезирали сме Конституционния съд, чакаме има възможност да се злоупотребява, има възможност за лобизъм. Вижте, поначало, колкото по-широк е кръгът на хора, които могат да сезират Конституционния съд, толкова по-добре. Искам да използвам ваша телевизия да кажа, че аз и на Комисията за Конституцията казах и помолих депутатите между първо и второ четене, нека омбудсмана да получи по-големи правомощия да сезира Конституционния съд. Аз в момента мога да сезирам само за закони, нека да получа тези правомощия, които имат всички други субекти, в смисъл правителство, една пета от депутатите, главния прокурор, върховните съдилища. Да мога да сезирам и за противоконституционност, и на решение на Народното събрание, и да искам тълкуване на Конституцията, понеже омбудсмана всички е гласа на гражданите, които нямат пряк достъп до Конституционния съд. Така че това, така съм призовах и комисията по промени в Конституцията. Надявам се, между първо и второ четене да ме чуят, защото това не, аз не искам власт за себе си, искам за хората. Ако аз съм, ако не аз, ако е Мая Манолова, тя да има тази, това правомощие. Просто омбудсмана. Ако вас изберат за омбудсман, два близ въпроса, кое е най-важното, което смятате, че ще осъществите през втория си мандат? Ще се опитам да обединя. Да бъда обединител между гражданите и администрацията и между отделните институции. Нагледахме се на противоборство, нагледахме се на протестиращи, контрапротестиращи, ужасно е. А ако не ви изберат за омбудсман, извиняйте, че ви питам, какво ще правите? Вижте, аз съм вече на възраст. Мисля, че няма да... Дайте си просете комплименти, господин Пенчев. Не, ма така е, на възраст съм... Живота... Добре, живота няма да спре, няма да се самоубия, ще живее и се боря там, където мисля, там, където мога. Имам в себе си енергия, усещам и не знам на къде ще изби, ще изби на някъде сигурно. Може би по-добре да остана омбудсман. Да, съжалявам, че зададох този въпрос, но той логически бе няма начин да не сте си го задавал. Е, разбира се, разбира се. А каква книга сте ни донесли за библиотеката? Да, за книгата въпросът е много сложен, ще ви кажа. Когато гледах вашето първо предаване, да, и си казах, Боже, ако имаш щастието, господин Беновца да ми покани мен, аз знам коя книга ще ти подаря. Най-голямата книга, най-великите книги на всички времена. Коя ти? Обаче Томислав Дончев ми взе инициативата и подари Швейк. Томислав Дончев подари Швейк, да. За мен Швейк и върха. И с това и подаваме една друга много свежа книга, Юнас Юнасон, Неграмотното момиче, което можеше да смята за едно черно момиченце, което едва и не обръща света. Много такава духовита шведски хумор. Повече хумор, повече толерантност и света ще стане по-хармоничен. Пожелавам ви го и на вас. Също много благодаря за това пожелание и даже ще го отнеса към себе си. Неграмотното момиче, което можеше да смята. А каква инициатива можем да направим с вас, независимо дали сте омбудсман или не? Конкретно веднага ще ви кажа. Има една фондация Сила за живот, Велико Търново, която вече 10-та година организира всяка година фестивал за хора с увреждания, участници хора с увреждания, включително и деца с увреждания. Тази година трябва да бъде 10-ти юбилей на фестивал в Поморие, обаче нещо парите ги няма никакви. Опитваме се кога да намерим. Кога е това? Края на лято, някъде, края на август. Миналата година беше под моя патронаж, тази година пак ще бъде под моя патронаж. Още не ми свърша мандата, нали? Да. Но, да, вие имате, нека да кажа на нашите зрители, че си... До 20 октомври. Да, до 20 октомври. Но има проблеми с финансирането. Аз бих предложил вие да бъдете, така да кажа, медиен партньор на това събитие. Ще ни дадете ли една набирателна сметка? Разбира се. Още в понеделник. Добре, още веднъж. Желая успех. Благодаря много. Станете или бъдете омбудсман. Независимо от това, какво ще се случи. Точно така. Много ви благодаря за това участие. Константин Пенчев, омбудсман на Република България. Ето, подават ми, щях да пропусна. Най-важният въпрос, господин Пенчев, не забравяйте да отговаряте. А вие имате кораж, да отговарям. Въпросът е защо? И ставате член на клуба на отговарящите на въпроса защо. Благодаря ви много още веднъж. Благодаря ви. Беновска пита.